Здравейте хора, днес ще пуснем малко в гости MC с Pepstar 123. И сега ще видим на какво ще сложим. Има нова игра. Влизай в Шуе Пиалист. Там ли си? Там ли си? Идвай. Ето кака арена 1. Не. Ми ще спра на пауза, докато има нещо да влезем. Ето пак сме тук, намерихме си място за играта. Започнахме се набираме доста хора. Влизай в синия отбор, в синия! Какво ти изписа? До после. Хора, почнахме. Та новата игра, как се играе? Идвай на така по средата и взимаш овца. Бе... Бързо, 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 хвани го той, ще вземе 3 овци. И така ти малко ме дразнят. Сега. През седлото. Със седлото. Тая игра ще падеме. Равни ги. Кой нас носи овцата? Аз носи овци. Вече имаме една овца. Стига ти, ще ми ги взе. Ще хванат и ще паднем. Още 2 овце. Да хванем зеления, За малко. Та игра май ние ще победим. Не забравяйте да дадете лайк на клипа и се абонирате. Вие гепахте овцата на зеления на отбор. Някой ми скача, ще ме би. Ще ме бие. Хванете го! Овцата взима! Краде! Но няма. Умрях. Червения отбор не водят. От червения отбор не водят. Първи да изимаш яйцата. Коски. Много мангали станах.
Кой не се измуква с овцете? Печелите. Вие ще печелите. О, донесох още една овца. Тая игра печелим. Оня ще взима... Значи. Аз ли? О, донесох още една овца. Донесох още една вода. Още една овца. Оставащо време 35 секунди. Дръж ги, аз стигам да взимам овцете. От червените. Ние ще спечелим. Аз нося овце много. Имам 13 овце. Червените имат 4 овце. Има още 2 секунди, няма как да ни победят. Айде, син отбор, победихме. И представяхме в новата игра в Ghost MC. Чай ми Пепстар и с него да преключим видеото. Пепстар! Преключим видеото. Това беше от нас тая новата игра на Ghost MC. Където ли? Ето го. Това беше от нас за новата игра. Ще снимаме и на други игри нови.